Вие като се подигравате с мен... Пиянде такова. Аз се подигравам с вас. Пиянде такова. Алкохолик долен. Истина работа. Айде, каню мой да остане още на маеджо, ти утре ще бъдеш напуснат. Кой сте? Кой сте, че Ще каже? видиш, ще видиш, Кой сте? ще видиш, ще видиш, Дай отка. Утре ще трябва да ходя в бюрото по труда. Бюрото по труда. ще видиш. Че кой сте? Ой, Никакъв не съм, паляк съм. пиянде. Паляк съм, Де. да, пиенде съм, паляк съм, с лайняните дрехи. Ще видите утре. Ой, петка. Добре, пак ще си говорим утре, като дойдеш, тогава ще си говорим. Още си много малък да говориш с нас. Добре. Много хляб трябва. Добре. Още... Може да съм пиян, може да съм такова. Утре ще видите какви последствия ще отнесете. Ти ли? Добре. Въй. Казвам ти за утре. Въй. Нямам ваучер да звъня сега. Утре двамата ще видите. Че, Андрей, не че пък ще имаш ваучер. Няма значение. Като и данък, като и руския телефон има. И кой ще кажеш? Аз съм сигнал. Ма кой ще вземе на сериозно тебе? Добре, пак си говорим утре, сутрин. Нали знаеш, че тук имаш вече забрана? Тук вътре не можеш влезеш. Имам забрана, аз вътре няма да влизам. Да, а те те? хората ще ви се обадят по телефона да ви кажат. Няма да се правите на барът с някакви палячовци тук, новородени лехвари. Прави 20 стинки. Чакай, браво, припада. Кмета са и доса. Кмета за идоса. Павел от мандатник пенде долна. Той не спря пука тук. Фалирахме заради него. Виж Байрам, няма обувки на краката си от него. Нови обувки му купай. Кой ще занимаваме? Бал съм го кмета. Събаряме го от мандат, правим Байрамчето кмети Леджо и толкова. Байрама е такова председател на дружинката. Ама не платиха най-мале, Мария. Не бе, най-мал майка.